Лесното почистване от всякаква храна е нещото, което най-много харесвам в хладилната чанта. Всяка сутрин приготвям на малката ми дъщеря закуска за училище, като слагам в кутия и след това в хладилната чанта. За тази сутрин бях приготвила бананови палачинки с топинг шоколад. Не питайте, и аз не знам как топинг шоколада се изсипал в чантата, може би при отварянето на кутията. Милата се беше притеснила, че е нацапала чантата. Маминка, и казвам спокойно, тази чанта се почиства толкова лесно. Само с една мокра кърпа с лекота забърсах засъхналия шоколад. Чантата, освен че се почиства лесно, тя е и доста голяма. В нея се пробира кутията за обяд, бурканче, дори може да се сложи още нещо. Може да видите и чантата, кутията за обяд и бурканчето в сайта ми darimilenova.com. В комплект трите са с 15% отстъпка. В комбинация 2 по 2 са с 10% отстъпка, така че разгледайте.